Всеки ден се чудя към кои принадлежа. Към онези, които всички гледат, или към онези, които никой не забелязва. И антитурмоз кампанията събота ще я правим. Да. И аз предлагам обаче още някой да вземем с нас. Не знам. Да, и тениска имаш ли розова ден срещу турмоза? Имам, да. Илия, какво правите? Ще правим антитурмоз кампания. Искаш ли да се включиш с нас в събота вечерта? Ще бъде много хубаво. Да, супер, ще се включа. Тази вечер като цяло ще е доста добре и... Иля, тази вечер ще правим само да не участваш, нали? Дали не искаш да си като мен смутаняци? Не знам. Не знам. Идваш. Voi няма платеж. Ще да че ужас имам, колко ти трябват? 3 лева. Вечер е много добре. Ще има само готини хора, обаче мен нищо ме притеснява, че сте оценки напоследък. Днес ще спрем да дава пари. Имам идея. Идеално. Колко да вземем? Всички. Няма ги моите, някой май ми ги открадна. Няма моля, до 7 да се готовят. Или по-стало? Изтървах се чувата. Не ли си? Добре съм, да. Нищо не нямам. Изтървах се чувата. Дайте това към часа. О, Иля. О, Пуста. бе, чета. Абе, да те питам, имаш ли някакъв план за събота вечер? Да, трябва да правя кампания с нея, Илия. Какво? С нея и да. Няма шанс. Събота с нас. Илия. Ало? Да, идвам. Чакам таксито пред нас. Айде, идвай. Да. Другият, Илия, там ли е? Не е тук. Не? Да, той може би е намерил нещо по-интересно да прави. Сигурно. Да. Ето, таксито ми идва. Идвам. Хайде. Чао. Да си с тях, значи да гледаш от високо, но и да гледаш без да виждаш, а с другите, там има нещо истинско. Изборът не винаги е лесен, но понякога сърцето знае по-добре от главата. Voi запасал спокойно. Мога не знам как да кажа. Не трябва да кажеш каква кампания. Ама няма страна. Кампания против турмоза. Искаш ли да участваш с нас?
Чуйте малко, тук е Моцарт, Бетовен. Към Бен Моцарт, бе. Бенджамин Франклин. Кампания за какво? Фърли го е тук да се види какво фърваш. Да, право го митни по камерата и да се слушаш на сцената, да почваме друга. Или пак няма да направим.